Добър ден! Днес ще направим едно видеоци в търсене на къщата на Шуми. Някъде тук трябва да е на това езерце, ама езерцето е доста голямо, 50-60 км. И днеска, след като черния много се издъни на Монако, не знам защо не уволниха някой от Мерцедес, се готвим за Канада. Днеска Лъчето разкри най-голямата тайна. Защо толкова били зомбирани алонсовистите? И те били ултраси, бе. Те били червени и сини ултраси, които, понеже отборчата им размазани горките и беднички от кражби, нямат къде да си хвърлят енергията и хвърлят цялата злоба върху Фетко. Сега да обясним. Ферари е четвърто по сила. Така го остави Алонсо. Факт. Няма какво да спорите. Сега да ми говорите, че Ферари било второ. Сега е с друг шофьор, бе. Сега е с Габоберко. Момчета, не се излагайте. Голяма излагация. Косматия остави Ферари четвърто. В момента Фетко разпорва целият керван без двата космически кораба. Не искам да се излагате с тези промити мозъчни 25 годишни закарнели клетки. Сега, значи, тази година, ако Фетко направи повече точки от 2010 и 2012, повече точки от Алонсо, това автоматично ще означава, че Фетко без никакви проблеми е можел да направи Ферари шампиони 2010 и 2012. Не искам да си кривите душата. Защото тогавашното Ферари беше 300 пъти по-бързо. Пак напомням, тогава 10 човека на квалификациите влизаха в една секунда. Сега в една секунда влизат само Хамчо и Нико. Не искам да си кривите душата. Затова, убавци мои, Фетко е 10 класи над Косматко. 10 поне. Първо в квалификации, второ в представяне, трето с най-слабата и най-трудната за каране бричка в момента. Четвърта по сила. И да ви напомня, Кими е страхотен шофьор, но виждате го къде се представя в квалификациите. Фетко е единствения, който успява да се доближи до Мерцедес. Това не е просто колата, това е шофьора. И аватарче, тролче, трябва да си малко по-активен. Нещо взе да олабваш фронта. Може би, защото идва финала на Левски в Черно море и си насочил енергията си натам. Айде, това е за сега от Швейцария. Много поздрави и не искам да се предавате. Алонсо след 10 години ще е номер 1.